Здравейте! Вие отново сте с Мерт Гейминг Студио. Аз съм Мерт и днес сме в Бургас. Ще разгледаме един от най-известните... Здравейте! Вие отново сте с Мерт Гейминг Студио. Аз съм Мерт и днес сме в зоопарк Бургас. Ще видим капибари, но първо ще разгледаме малко животни. Сладко. Намерихме си нов приятел. Извинявай, абониран ли си за Мерт Гейминг Студио? Ще го приема за да. Това капибара ли си? Приятелю, какво искаш от мен? Храна? Да ти храна. Не ми яш просто. Добре, чао, ще се видим по-късно. Мисля, че сега мога да се запозная с една капибара. Или пък с повече. Тигре, да си остана, да съм си жива майка. Всичко наред ли? Да. Няма нищо, сър. Ти що си излезнал? Има изглеждал гълъб. Това не го броим. Това пъстро създание, птица, се нарича паун. Мисля, че се откриваше в Африка или в другите, но не е българска птица. Тези са ме гонили... Ей, този приятел там ме е гонил един път в един хотел. Много са бързи. А тези според мен са много говорливи, защото само си говорят с мен. Сега ще се среща с една капибара или пък с повече. Не знам, не съм бил тук преди. Сега ще видим. Можете и вие да се запознаете. Здравей, приятелю. Защо ме гледаш така? Да ми изядеш ли искаш? Телефона не е храна. Само това да ти кажа. Яш, ето. Ай, господи! Добре.
Капибара. Капибара, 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 капибара. Таран, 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 таран. Та-та-та-та-там. Скоро ще се запознаем с тебе. Добре. Ох, ела. Много си добре оттам. Това са най-бързите птици в света и птици, които не могат да летят. Сега ще се запозная с няколко капибари, като майка ми ходи да купи билети с пари обикновено. С 10 лева мама ще ходи да купи билети и ще се запозная с няколко капибари, като Марта пише в статията, че тя е най-посещаваната капибара. И сега ще ви изям. Аз ви казах. Ще ви изям, ще ви скускам. Що ме гледаш? Казах, че ще ти изям. Не ме ли разбираш? Сега ще влезна и ще се запозная с капибара. Много се чали. Много се чали. Забавен факт. Капибарите са огромни мишки. От еволюцията, преди те са били мишки, после са ги хранили с различни неща и са станали капибари.
ще отидем да видим тази Камила ето там. Ще се забавляваме с нея. Може да ме оплюе. Може би може да ме оплюе. Този приятел там ми се фука. И аз мога. Много си курав. Мама, виж мама. Да. Ще се запознаете с моето любимо животно, а именно вълк. Интересен факт. През лятото вълците си сменят козината. Това са едни от най-редките вълци сега, защото са бели. Не се откриват навсякъде. Това беше краят на видеото. Вълкът минава до мене и ще си видим другия път. Чао!